Йосе? Къде е? Дай ми 2 млека. Ама не са разтоварили млекото. Сетно да се ден българ. Кина вика пастет, не са разтоварили. Ама ли са ков пастет? Не, му ми дай такова. Дай ми се карим такова 300 грама сирене, имаш ли? Сирено, чекай един дали остана. Да, имам. Да ти сложи ли едно? Добре. Зарека ми са почна да пътеда ческа. Пък и супа имам. То ми са такова, краши са бае. Да, то ми е еднакво. Тя хубаво са сиренеца на вечер прави. Оле, чекай, че ме не пусна към там. То ще влезе към 300 и нещо. Да, бе, дай един. Ти си млади с ютрите, не знам. Да. Даже 422 да махаме. Не му е мака, не. 3,90, 1,65. Да. Не, водата неш ми нещо май тече в една. Къде си, ре? Чакай да видим вода. Да спрям такова тече в една. Йосе, твоята майка да еба, Йосе. Йосе, твоята майка да еба. Чекай, кино без да искаш. Виж камера има там, виж камера. Къде? Камера има. Ама един да има. Майка ти да еба в пределник, ти колко пари ми взял? Колко пари ми взял ти в пределник? Оборотът ми взял тук, мамичка ми ще ти еба. Не ми е засели всичко това.